Не виждам никакво място на ГЕРБ в такова управление. Никакво. Шести сме, никаква отговорност не носа вече. Нула отговорност. Има първа, втора, трета. Асен Василев ясно каза, имаме Възраждане, имаме Величие, имаме Меч, имаме Радев, има алтернатива, проруска, хубава. Защото ние, каквото можахме, направихме за Украина. Каквото можахме, още стои украинското знаме. От първия ден на войната. Не се местиме, като сме казали нещо. Обещахме еврозона, вкарахме. Обещахме план за възстановяване, направихме. Сменихме маса закони, направихме. Механизма махнахме, направихме. И куп други неща сме направили, но това са главните. Основни, важни. Резултатът ще е още по-лош за ГЕРБ, ако останеме в такова правителство, Желязков,